Интересите на мълчуганите варираха от устройството на самолета до такива, които си задават и възрастните, като колко пари получават пилотите и имат ли време за купони, като посещават толкова места по света. Как работят тук служителите и всъщност какво представляват повечето неща? Как работят пилотите, докато се движи самолета, докато пътува? Как успокояват хората? Как разбират всъщност дали има въобще някаква турбуленция? Как се координират с кулата, която ги управлява? Други пък се интересуваха на каква възраст е решил да стане пилот. Искам да ви разкажа, че пътя е действително дълъг и тежък, особено когато за първи път казах на моите родители, че аз ще стана пилот, те казаха: ти си луд. Но аз всеки ден отварях прозореца вкъщи и гледах към небето и си гледах самолетчетата и си мечтах, и майка ми казаше: да, ти си фантазирай. Летецът сподели, че именно на 10-12 годишна възраст трябва да се отговори на всички въпроси, свързани с авиацията. Това го е мотивирало и да се включи в инициативата «Училище за авиация». Повечето хора нямат допир до авиация. Да, те пътуват, отиват на почивки, но самата професия, тъй като и все пак има и врата между пътниците и пилотите, например, самата професия, те се информират за нея от филмите. А реалността изглежда малко по-друг начин, затова моята надежда и нашата обща цел е да заинтригуваме децата, да се интересуват повече от тези професии, кой знае, някой ден пък и да станат пилоти или стюарди, стюардеси. Инициативата «Училище за авиация» ще продължи през цялата учебна година в клуба на авиацията на Терминал 1. По време на отделните лекции пилоти, стюардеси, инженери, физици, авиационни психолози, както и служители от летище София ще споделят своя опит за магията на авиацията.